Знаеш ли как да създадеш идеалния гардероб без да харчиш цялото състояние? И отговорът е универсалното пазаруване. Знам как звучи. Нека обясна. Пускаме таймера. Когато купувате нова дреха, трябва да се съчетава с всичко в гардероба ви. Това е универсалното пазаруване. Например, черната тениска. Тя се съчетава и елегантно, и лежерно. Така и по средата. А в следващото видео ще разкрия как да знаем кое с кое се съчетава. И в коментарите може да напишете кое за вас е универсална дреха и може да споделите с приятел, ако намерите нещо ценно в това видео. Други примери за универсални дрехи според мен са бялата тениска. Тя също се отива с абсолютно всичко. Но наскоро открих нещо много добро. Тъмносинята тениска. Защото черното и бялото са скучни и са навсякъде. Но тъмносинята тениска седи много по-добре и не елегантно, и не лежерно. И предполагам видяхте, че цветовете играят голяма роля в това видео. И в следващото видео ще ви покажа и тях. А сега е твой ред да създадеш перфектния гардероб.